Здравейте, драги съселени от село, нашето село, което е много голямо село. А ако не сте си легнали, а вие най-вероятно все още не сте, но това няма никакво значение. Какво написах аз? Свръх напрежението в село, няма да казвам кое село. Много от нас живеем в страх напрежение. Защо? Защото живеем в света на лъжата. Защото всеки е напреднат, подсъзнателно знае, че лъже, подсъзнателно знае, че участва в разни процеси, които са против неговата същност, против същността на цялата планета, против същността на другите хора. И това не може да не създава напрежение. Там, където има напрежение, там има нещо нередно. Само ще ви кажа, че тази черепна кутия